направиме една игра, в която ще покажем научили ли сме достатъчно добре теоремите за успоредност на две прави, за видове ъгли и други. Как ще се проведе мероприятието? Избираме си един отговорник. Това е ваша задача. Вие ще решите кой ще бъде той. Отговорникът ще ни дава заглавията на теоремите, които трябва ние да кажем. Посочва един ученик. Ученикът казва първата фраза на теоремата. След това се завъртаме по обратно на часовниковата стрелка. Другият ученик продължава. Втора фраза, трета фраза. Когато стигнем до ученик, който не може да се сети как продължава теоремата, вдига ръка и казва помощ. Някой от останалите, който има желание и знае, казва аз. Аз означава, че вие сте готови да дадете помощта си на вашия съученик. Помощта ще се състои в това, вие да го подпомогнете, той да се досети как продължава проблема. Можем ли да се справим? Да. Да. Избирайте отговорник. Вени. Венислав. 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 Добре. Ами това е нашето отговорник и Венислав. На Венислав ще му дадем картите с теоремите и аксиомите. Заповядай, Вени, ти си нашият отговорник. Твоята задача е да прочетеш заглавието на теоремата. А ви учени при пресичане на две прави стрелки, Иван? Вътрешно кръст. Вътрешно кръст. Вътрешно прилежащи. Теорема прилича за успоредност на две прави, ако две прави се пресекат с трета, въкръстния гъла са равни. То двете прави са успоредни. Теорема прилича за успоредност на две прави, ако двете прави се пресечат с трета, два съответни гъли са равни, то правите са успоредни. Теорема прилича за успоредност на две прави, ако две прави се пресекат с трета, прилежащи ъгъли имат сбор 180 градуса. То двете прави са успоредни. Теорема 3. Теорема признат за успоредност на две прави. Вече. Помощ. Аз, ако две прави се пресекат с трета, сбора на двата прилежащи ъгъла е равен на 180. Помощ. Аз, два, при то, двата, двете прави са успоредни. Добре. В днешния част вие показахте колко много знаете. Показахме всички теореми, които са изучени, аксиоми, видове ъгли, че са усвоени като знания от вас. Тези, които имаха пропуски в знанията, не се притесняваха да поискат помощ от своето другарче, съученик, но пък и съучениците се отзоваваха и помагаха при поискана помощ. Сега ние ще сложим нашите знания в съкровищницата на класа и ще смятаме, че те вече са усвоени и са готови да се прилагат.